Здравейте, YouTube! Аз съм Йовко и това е трети епизод на GTA San Andreas Multiplayer. Така, аз пак съм с тази хубава количка. Литнахме така. Днес мисля да се поразходим в Сан Фиеро. Часа е 9:30. Не пише ли, че не мога да карам, знам. Това е шоу дрифт. Ми щупиха прозореца. Прави го. Така отпред има някой. И изчезна. Коя е тази клотка? О, пичове, здрасти, какво ста, как сте? Ай, чао. Тази кола не е за управляване. Така, мисля да тръгнем на някъде. Ето я магистралката. Да се огледаме дали има коли. Няма. Окей. Билетче ли? Добре, ще си взема. Билетче ли? Колко пари? 100 лева. Ще дам стотачка, аз от други ден. Че не мога да ме подгонят някакви ченгета така. Сега ще минем покрай Титаник. Ще отидем да видим кораба Титаник. И вие сте го виждали, но... Сте го виждали, не ми се слизат долу. Защото на 0.3z хака се бъгва. Скъс шифта и край. Трябва да ресваш компа. Видяхте ли фаровете преди малко? Яков. Винаги е ден, бе. Да го направим нещо. Да, фреймовете ми паднаха. Какво? Тук мислиш, че има път? Добре, измъкнах се. Тук става! Не!